Тук вали спре, вали спре. Ти трябваше един чадър да вземеш. Искаш ли ти да ме? Абе, аз си купал там на 4 лева. Кажи къде работиш. Има проба, за да сега не можем да видим. Да. Трябва да снимам. Къде е сама мигата? Намираме се на пътя на 12-ката на Милиенци. Това е малко, ще правим чадъра. Малко да поснимаме графити. Сетката свършва. Но пък има интересни работи.